Рошка в сградата, бе! Тук е Росен, познат като МС Рошка Пошка. На млади години бях тигър, сега съм по-скоро котарак с проблеми. Не ме е срам от нищо, освен от това, което ме сърби в момента. О, майко мила, това не е нормално. Пръсках графити по София, бях артист. Сега пръскам само спрей против паразити. Седя на Витошка, пия си кафе, скровам мемета, живота е добре. Но долу нещо помръдна, после още веднъж викам си: ей, Рошка, пъпка ли е или въшка? Не, брат, не е вибрация, не е вайб, това е миниатюрен, гладен хардкор трайб. Имам срамни въшки, имам срамни въшки. Срамни въш, срамни въшки, срамни въш, срамни въшки, срамни въш, срамни въшки, срамни въшки. Рошка влиза бавно, защото нещо го дърпа. И не е стил, не е поза, просто много сърби. Бях легенда в рапа, сега съм документалка. Живота на Рошка и неговият интимен проблем. Баба вика: мажи го, чедо, сгаси ракия. аз викам: баба, това е химия, не магия. неща награди, неща да съм звезда. Искам само кремче и малко тишина. Аз съм OG, мем крал, стар софийски герой, но долната половина води собствен бой. Чеша се в ритъм, чеша се в бит. МС Рошка носи огън и парази, и парази. Имам срамни въшки, имам срамни въшки. Нок-нок, Срамни въш, срамни въшки. Who's Срамни въш, срамни въшки. down there? Срамни въш, срамни въшки. It's not fair. Срамни въшки. Звук от чесане, фейд аут. Последвайте ме във Фейсбук за още мемета. И моля ви, не питайте за половия ми статус. МС Рошка. Аут.